Опра Г. Уинфри е американска телевизионна водеща, продуцент, актриса, автор и медиен предприемач. Тя е неизвестна с The Oprah Winfrey Show, което се излъчва от Чикаго и продължава 25 години, от 1986 до 2011 година. По-късно тя основава Oprah Winfrey Network. Тя става милионер на 32 години, най-богатата афроамериканка на 20 век и, в определен момент, единствената чернокожа милиардерка в света. До 2007 година често определена като най-влиятелната жена в света. Тя е родена в Коскюско, Мисисипи, от майка тинейджърка, която работи като домашна помощничка, и баща миньор, който по-късно става бръснар, а след това и общински съветник. След раждането й майка й заминава на север и първите 6 години от живота си Опра прекарва в бедно село при баба си. Тя е толкова бедна, че често носи рокли, ушити от чували за картофи, за което другите деца и се подиграват. Въпреки това баба я научава да чете, преди да навърши 3 години, и я води в местната църква, където тя получава прякора проповедникът заради умението си да рецитира библейски стихове. Тя учи в Линкън Мидъл Енд Хай Скул в Милуоки, където печели конкурс по красноречие, който й осигурява пълна стипендия за Тенеси Стейт Юниверсити, исторически университет с преобладаващо чернокожи студенти. Там тя изучава комуникации. През целия си път тя е удостоявана с многобройни награди, включително президентския медал на свободата и почетен Оскар. Нейният бизнес усет, в комбинация с отдадеността и на социални каузи, превръщат в една от най-уважаваните личности в медиите и бизнеса. Защо тя става толкова популярна и специална? Тя вярва, че това се дължи на всетрасното и компетентно репортерство, на нейната автентичност и на умението и да се свързва с хората. Въпреки скромното си начало, тя се превръща в пионер в индустрията и първата чернокожа американка, която притежава собствена продуцентска компания. Чрез Orange Angel Network и Oprah Winfrey Charitable Foundation тя подкрепя хуманитарни каузи по целия свят, като дарява милиони на хора в нужда. Нейната Angel Network изгражда над 55 училища в 12 държави. Тя се бори за образованието, защото винаги е вярвала, че то е врата към свободата и по-светло бъдеще. Чрез частната си фондация тя предоставя стотици грантове на организации, които подкрепят образованието и овластяването на жени, деца и семейства в САЩ и по целия свят. Хората често описват с качества като жизнерадостна, социална, грижовна, подкрепяща, оптимистична, амбициозна, целеустремена, концентрирана, устойчива, упорита, смела, силна, решителна, уверена, страстна, динамична и насочена към хората. Защо тя вдъхновява другите? Тя смята, че отговорът е в силата на вярата. Нейната история не е само за постиженията, а за непоколебимата вяра в себе си. Тя отказва да приема ограниченията, които обществото й налага заради нейната раса, пол или произход. Тя отхвърля идеята, че бедността й в Мисисипи определя съдбата й. Когато е в прогимназията, тя мечтае да стане известна. Почти 6 десетилетия по-късно тя е смятана за една от най-влиятелните личности в света според Time магазин и за една от най-могъщите знаменитости според Forbes.